Днес ще си говорим за един инструмент, който обещава нещо различно. Не просто да ни дава готови отговори, а да ни помага да мислим по-добре. Това е ноутбук LM, изкуствен интелект, проектиран не да знае всичко по принцип, а да стане експерт по нашата собствена информация. Нека видим как точно променя правилата на играта. Познато ли е това усещане? Да се окажеш затрупан от документи, статии, бележки, данни. Независимо дали става въпрос за учене за изпит, задълбочено проучване или пък бизнес-анализи, справянето с този информационен хаос е едно от най-големите предизвикателства днес. И така, в следващите няколко минути ще разгледаме всичко най-важно. Първо, какво прави ноутбук LM толкова специален? След това ще надникнем зад завесата, за да видим каква е технологията, която го задвижва. Ще видим и как можем да го използваме, за да превърнем информацията в истински прозрения. Ще погледнем и към бъдещето и накрая ще видим колко всъщност е лесно да се започне. Да започнем от най-важното – философията зад ноутбук LM. Добре е да се мисли за него не като за някакъв всезнаещ оракул, а по-скоро като за личен асистент и следовател. Неговата цел не е да знае всичко за света, а да знае абсолютно всичко, но само за вашите документи. Ето тук се крие и ключовата разлика. Докато повечето чат-ботове плуват в необятния, но често хаотичен океан на интернет, ноутбук LM работи в един, да го наречем, защитен и личен басейн, който се пълни само с нашите собствени документи. Това на практика елиминира рискът от така наречените халюцинации и гарантира, че всяко едно твърдение е подкрепено с цитат директно от източника. Тази концепция има и име. Нарича се заземяване. Представете си, че буквално създавате една частна, напълно защитена мини-вселена от знания за своя AI-асистент. Той оперира само в нейните рамки, което прави отговорите не просто точни, ами и напълно релевантни на конкретния контекст и нужди. Добре, всичко това звучи страхотно, но как точно се случва? Нека видим каква е технологията, която прави този инструмент толкова надежден и прецизен. Не е магия, а нещо много умно. В основата на всичко стои една технология, наречена RayG. Най-просто казано, това е като да имаш суперефективен изследовател, който никога не говори по памет, а винаги работи с отворени бележки пред себе си. Когато му се зададе въпрос, той първо преглежда документите, намира най-точния пасаж и чак тогава конструира отговора си. Целият процес е кристално ясен и се състои от 3 прости стъпки. Първо, извличане. Вместо да гадае, AI сканира източниците, за да намери точната информация. Второ, генериране. След това конструира отговор, като използва само и единствено намерената информация. И трето, може би най-важната стъпка – цитиране. Всеки отговор идва с директна препратка към източника. Това дава пълен контрол и възможност за моментална проверка. А капацитетът? Той е наистина впечатляващ. Говорим за до 500 000 думи на един източник. И не става въпрос само за обикновен текст. Той работи безпроблемно с PDF файлове, веб страници, Google Docs. Дори може да извлече знания директно от транскрипции на YouTube видеа. Добре, вече знаем как работи, а сега да видим какво всъщност може да прави. Точно тук ноутбук LM започва наистина да блести, защото превръща пасивното четене в нещо активно в откривателство. Тук виждаме истинската му сила. Наистина е като швейцарско ножче за работа със знания. Може да превърне сложен доклад в ясно резюме. Или да създаде мисловна карта, за да се види голямата картина. Може да тества знанията с собствените ни записки чрез интерактивни тестове. И нещо много интересно, може дори да генерира аудиообзор, който да се слуша в колата. А за бизнеса ускорява създаването на всякакви документи, от доклади до списъци с често задавани въпроси. За студенти и преподаватели това може да промени всичко. Само си представете, качват се записките от цял семестър и с едно кликване се получава персонализиран тест за подготовка. Или пък сложна научна статия се превръща в аудиодебат, който да се слуша на път за университета. Ученето спира да бъде пасивен процес и става много по-интерактивно. В бизнес среда пък говорим за драстично ускоряване на процесите. Вместо да се преглеждат стотици страници финансов отчет, ноутбук LM може да извлече ключовите моменти и да ги синтезира в кратък доклад за минути. Или да създаде обучителни материали от ново пазарно проучване.
Но историята не свършва до тук. Екипът на Google гледа много напред. Плановете им са да превърнат ноутбук LM в незаменима част от начина, по който се учи и работи. Хайде да видим какво точно предстои. Визията за бъдещето е наистина вълнуваща. Вече виждаме партньорства с издатели на учебници. Скоро се очаква и интеграция с ключови образователни платформи, като Google Classroom. А това, което предстои, звучи още по-интересно. Специален режим Learning Guide, който ще действа като търпелив, персонализиран учител. И разбира се, в дългосрочен план се работи и за все по-дълбока интеграция в Google Workspace. И така стигаме до най-практичната част – как да започнем да използваме всичко това. Всъщност, да се започне е изключително лесно. Нужен е само Google акаунт. Просто се отива на сайта, качват се няколко документа по тема, която ни вълнува и се задава първият въпрос. Един съвет от мен – не се ограничавайте само с въпроси. Експериментирайте. Пробвайте да се създаде резюме, тест или дори аудиообзор, за да се усети истинската сила на инструмента. Разбира се, както при всеки инструмент, е важно да се подходи с реалистични очаквания. Качеството на отговорите пряко зависи от качеството на информацията, която му е подадена. И ключовия момент, който трябва да се запомни е, че той не е всезнаещ. Неговия свят е ограничен до документите, които сме му предоставили. И може би тази мисъл обобщава всичко най-добре. Ноутбук LM не е просто търсачка. Той е партньор в мисленето. Партньор, който помага да се открият онези връзки и модели, които иначе биха останали скрити в морето от информация. В крайна сметка, бъдещето не принадлежи на този, който помни най-много факти, а на този, който най-добре успява да свързва точките. Инструменти като ноутбук LM не са просто помощници, те са катализатори, които ни помагат да превърнем информацията в истинско прозрение. И това е само началото.